Отново се връщаме в Арена Ботевград да проследим и последното действие на последния четвърти двобой от днешната програма в зона Запад. А баскетболна лига у нас между съставите на Спортист Слоги и втория състав на Балкан. Дори не знам още да ви звучи. 33 на 35 за младежката формация, която е с бели екипи. Срещу далеч по-опитният тим на Спортист Слоги, който, повтарям, до момента е с 5 поредни победи. А Балкан се с само един успех и 4 загуби. Момчетата в бяло правят много силен матч. Поне през първото полувреме. Да видим сега и стартовите петиции. Виждам, че Джимми Хънт се започва за Спортист. Тук е капитана Симеон Ценов, както и Дамян Стоянов с номер 32. Джимми Хънт е с 35. В момента с топката едва ли има нужда от някакво представяне. Много хубава комбинация сега към Дамян Стоянов, който изравнява резултата 35 на 35. С 9 номер е Мартин Николов. И с 25 е друг познато име, Лъчезар Радев. За втората формация на Балкан, ето това е Мари Маринов с номер 25, който направи няколко много хубави неща и стрелба от тройката. Сега обаче дадоха възможност на Дамян Стоянов за бърз пробив. Не успя да го реализира, но бе фаулиран. Останалите за Балкан с 10 Петко Петков, 2 е Николай Иванов, 12 е Хубанов, който е най-резултатният с 13 точки. Маринов е с 10, Николай Иванов е с 9. А най-резултатен за Спортист Слоги е Джимми Хънт с 12 попадения. Сега явно Марин Маринов не разбра, че има още един наказателен удар, тъй като се хвърли доста стремглаво към топката да я овладее. Комична ситуация. Да видим сега при втория си опит. Не успя пак. Запазва се равенството 35 на 35. Учудващо Дамян Стоянов не порази целта тук. Хубанов, добра техника. Продължава да дриблира там. Преследва на Стоянов. Сега капитана Симеон Ценов трябва да си върже маратонката. Но се случи случка. Готов е вече. Пълно бойно снаряжение. Доста после минута и половина от началото на второто полувреме. Грешки в двата отбора. Сега и втора борба спечели там Симеон Ценов. Се хваща за главата след отсъждането. Дори се кръсти. Доста колоритен е капитана на Спортист. На повторя още веднъж играл и за отборите на Спартак, Плевен, Рилски Спортист и Черноморе. Джимми Хънт имат още 5-6 секунди на разположение за атака. Пропуска и американеца сега, но много добре се бе позиционирал Дамян Стоянов. Две точки и Спортист излиза напред 37, а 35. Петков. Към Николай Иванов. Млади момчета. Казах ви, че има, но ето Николай Иванов нови две точки. Бележи отново равенство 37, а 37. Много критикираните в Балкан. Вторият им на Балкан са Денислав Вутев, Мари Маринов, който единствено от тримата играе, и Николай Грозев, който все още не се е появявал на терена, както и Вутев. Вутев няма нужда от представяне. Сега много добра атака. И нови две точки за Балкан. 37, а 39. Дело на Петков. Хубав пробив и на Дамян Стоянов. Разигра се той в тази трета част. 39 на 39. Поредно равенство. Дано да издържат. Физически съм сигурен. Психически най-вече младежите в бяло.
за да наблюдаваме интересен финал на тази среща. Тъй като въпреки неубедителното си представяне до момента, спортистът остава все пак големия фаворит в този сблъсък. Дори да имало подценяване, предполагам, че на почивката са взели необходимите мерки. Васил Голов се подготвя да влезе за тима от Своге на място на Мартин Николов. Няма, не са очаквали такава сериозна съпротива от Голобрадите юноши на Балкан. Играчите в синьо. Примерно трудно може да се пренастроиш по време на игра. Джимми Хънт на крачка бе от това успя и при втори опит успя да открадне топката. Дамян Стоянов сам ще завърши. Три поредни коша за играча с номер 32. 41 на 39. 8 точки отбелязоха играчите на Спортист и повеждат в резултата. Много трудно обаче. Николай Иванов. Маринов показва, че е сам. Не го видя обаче неговия съотборник. Хубава добавка на Петко Петков. Отново равенство. 41-41. Наистина, само адмирации за младите момчета в бяло. Симеон Ценов сега. Искаше да подаде към Дамян Стоянов. Маринов пресече това подаване и елегантно отново извежда. Балкан 2 напред с 43-41 за Балкан. Отново Дамян Стоянов. Буквално сам играе срещу петицата. Не комбинира с никой от своите съборници. С номер 23 виждаме сега се е появил Ярослав Лазаров в бяло. Иванов. 5 секунди до края на атаката. Трябва да стрелят вече. Няма готовност. Тръгна самостоятелен пробив. Браво на Николай Иванов. Още едно много влизане от негова страна. 13 точки за него и 45 вече на 41 за втория състав на Балкан. Стоянов към Лъчезар Радев. Хвърля сега от тройката, не успя, но пък си взе борбата и добавката също е негова. 43 на 45. Все пак да не забравяме, че матчът се играе в арена Ботевград, където момчетата са много добре свикнали с обстановката, с настилката. Макар че се борят символични гости, са си домакини направо. Джимми Хънт. Възможност сега да се наиграва един на един с Маринов. Забрави топката обаче Джимми Хънт. Нещо нетипично за американеца. Маринов. Малко по-твърдо влезе в сблъсъка с Радев, който не мръдна. 47-43 за Балкан. Продължава интригата и през третата част за радост на всички почитатели на баскетбола, които наблюдават маратона в ефира на B1B Sport TV. Ето сега една хубава тройка на капитана Симеон Ценов. 46-47. Три минути и половина до края на третата част, която за наша радост е отново спорвана. Николай Иванов. Къса стрелба от тройката. Овладява обаче Петков. Отново отлично изпълнение от зоната за 3 точки. 46-50 за Балкан. И отново Маринов е този. Трета тройка за него. С по 13 точки са Хубанов, Маринов и Николай Иванов. Отличен чадър сега при опита за тройка на Джимми Хънт. Имат още 3 секунди на разположение. Тройка сега и за Дамян Стоянов. 49-50. Отпушиха се старите пушки, най-вече Дамян Стоянов. Той е само на 27 години, но голям опит. Още един хубав пробив на Марин Маринов. Вече с 15 точки.
49 на 52. Чувате и крехките аплодисменти на резервите на Балкан. Не успяха сега Николай Иванов. Четирима срещу един. Да видим как ще го отиграят. Много технично Хубанов към Маринов, който вече направи 17-та точка, ако не се лъжа. 49 на 54. И отново ще има прекъсване, може би. На това прекъсване. Не виждам промени и двата състава. По-малко от 2 минути до края на третата част. Балкан продължава да води на Спартис Слоге. 5 точки авансът на втората формация на Ботевградчани, които играят в собствената си зала, но без публика. Нови 2 точки. Дамян Стоянов, ако не се лъжа, който вече има 15. Става най-резултатни изпревари Джимми Хънт. Още 2 точки за Хубанов сега, който също има с 15 попадения. Иванов е с 13. Най-резултатен. Корекция. Тук е едната от тройките. Съм си я записал на Иванов, а тя всъщност е на Маринов. Така че Марин Маринов е с 21 точки и 5 борби. 20-годишното крило на Ботевградчани. Пас към Джимми Хънт. Продължава атаката на Спортис. Здрава борба под кошата на Балкан, които ще имат възможност сега да завършат тази трета част с атака. Може би отново Мари Маринов ще опита. Последни секунди на третата четвърт. Има нарушение срещу играча с номер 25. Много усилен матч за него. 2 секунди и половина. Нарушението е на голов, което се обяснява сега на един от двамата сери. Пропуска обаче първият опит Марин Маринов. Отново прекъсване.
Да видим каква сега игрова схема за последната атака в тази трета четвърт са измислили в лагера на сините. При резултат 51 на 56 Спортист Своге продължава изненаващо да е догонваш в резултата срещу втория тим на Балкан. Тоест начало на четвъртата след прекъсването. Просетя аз се унесах след тези прекъсвания. Така че финални 10 минути. Този сблъсък ще успеят ли да издържат на напрежението младежите на Балкан и да запишат така много престижна, бих казал, евентуално втора успех в своя актив. Най-резултатен в техните редици с 21 точки Мари Маринов и 5 борби, 15 има Хубанов, 13 Николай Иванов. За Спортист Дамян Стоянов е с 15 попадения, 12 има Джимми Хънт, 9 капитана Симеон Ценов. Има промени. Хънт в момента с топката. Дамян Стоянов, ПФ 20-99. Той сега се пребори там заедно с Симеон Ценов. Не успяха да вземат тук поробата. И четвърти Васил Голов. Това е петицата на Спортист. За младоците от Балкан 2 Николай Иванов, 25 Марин Маринов, 23 номер е Радослав Лазаров. 12 Хубанов. Тук обаче изтече времето за атака. Тук неразбирателство между Маринов и Николай Иванов. Доста странно, но бесен е наставника Иван Иванов. Наистина е елементарна грешка, но все пак съм доста млади играчи, така че да не ги съдим строго. Загубиха владението на топката и отново възможност на Спортист, който има 9 минути на разположение да стигне до така очертаващия се много труден успех, ако още успея да обърнат. Сега Джимми Хънт с една прекрасна тройка напомня за най-добрите си години. 54 на 56. Дори да загубят тази среща, много добро бъдеще очаква тези момчета. Със сигурност ще се създадат проблеми на останалите фаворити в зона Запад. А групата на Българската баскетболна лига в този регион. Маринов към Николай Иванов. Лазаров. Последни секунди на атаката. Прекрасна тройка на Хубанов, който вече има 18 точки. 54 на 59. Отново 5 точки преднина за Балкан. Наистина много интригуващи последни 8 минути не очакват. Сега тройка и на Голов. Първа за него. 57 на 59. Три поредни тройки. Отново Хубанов. Къса стрелба този път. Браво на Николай Иванов. Много навременно спринтира. Успя да спечели още 3 точки и отново на Маринов, който има 24 вече. 4 поредни тройки. 57 на 62 за Балкан. Не успя Джимми Хънт. Както и да завърши този двобой, моралният победител със сигурност ще бъдат младите момчета в бели екипи. Като отново повечето са продукт на Ботевградската школа. Има, разбира се, и попълнение. Но отново Маринов. Хубав пас към Петков. Той се отказа. 202 см е висок Мари Маринов. Ще продължи атаката на Спортист Своге. Дамян Стоянов
тъй като са по-малко още отборните нарушения. Отново голов ПФ е оставен сам на тройката и бележи много важен момент. 60 на 62. Първа тройка за Васил Пеев. Отново Иванов. Малко още дължина трябваше на тази парабола. А тук Симеон Ценов показва, че трябва да се почисти на стилката, тъй като има опасен периметър там. И с подръчни средства трябва да се справят състезателите. Пеев забави се, можеше да стреля. Дамян Стоянов, още 6-7 секунди за стрелба. Много Пеев връща към Дамян Стоянов. Той опитва от тройката и отлично изпълнение. И спортист от доста време насам излиза напред в резултата. 63 на 62. 18 точки вече за Дамян Стоянов. Джимми Хънт към голов. Добре разиграха. Забави се обаче тук Дамян Стоянов. Не успя този път неговия опит от зоната за три точки. Все още Своге напред само с една точка. Малко повече от 5 минути до края на този двобой. И отново две точки за Мари Маринов. 26 са те вече. За него и Балкан отново излиза напред. Нарушение сега малко при правилно действие на Николай Иванов срещу Джимми Хънт. Продължава атаката на Своге. Стоянов към Джимми Хънт, сам срещу 3-4, трудно такава стена от хора ще успее. Пеев. Имат още 10 секунди да опитат нов оп. За стрелба Симеон Ценов. Не се разбра точно какво искаше. Пропуснаха отново добра възможност. С крак успя да изчисти топката тук Дамян Стоянов. 4 минути и половина до края. Все още юношите на Балкан водят срещу един от фаворитите в зона запад. Спортист Своге с една точка, макар 64 на 63. Нови две точки за Николай Иванов. 15 в неговия актив. 63 на 66. Дори да го спечелят, явно ще искат по-бързо да го забравят този матч. Играчите от Спортис. Джимми Хънт пропуска сега. Естина пече се една голяма изненада. Да видим дали ще стане факт. 4 минути до сирената. 3 точки предина за Балкан. Срещу Спортис Своге. Но едно са предварителните очаквания. Друго е това, което се получава на терена. Дамян Стоянов. Отново сам играй, отново успява. 20 точки за него. 65 на 66. И сега прекъсване за
щаба на Балкан. Края на това прекъсване. 3 минути и половина до края на тази изключително неочаквано интересна среща. Благодарение на усилията и на старанието на моите момчета, втория тим на Балкан, които все още борят с една точка. Най-резултатен в техните редици Марин Марино с 26 попадения и 8 борби. Хубанов има 18, Иванов 15. Подхлъзнаха се там, ето попречиха си двама играчи в бяло и сега възможност за спортис. Дамян Стоянов е най-резултатният в техните редици. Погледнайки се върху статистиката, уточнявам, че той има 16 попадения, но и 10 борби вече, дабл-дабл в неговия актив. Джимми Хънт е с 15, ценно с 9. Сега от Кубър е точен и при двата си опита. Стоянов отново не само ще увеличи актива си, но пак ще изведе слоги напред. Явно инфарктни минути не очакват. Кой би предвидел такъв развой? Успя при първия си опит. Равенство 66 на 66. При втория също. 18 точки за 67. За спортист Слогия срещу 66 на Балкан. Три решаващи минути. Дали Слогия ще продължи успешната серия или пък втората формация на Балкан ще запише втора победа през сезона в баскетболната група на Запад. Така има напрежение на резервната скамейка на спортист. Вижте как се радват при една грешка на младоците. Сега Голов подхваща поредна атака и имат възможност при позитивен развой да изядат още малко напред в резултата. И отново Дамян Стоянов. Симеон Ценов към Голов. Пропуска Голов от тройката. Възможност за Балкан. Хубанов е оставен сам. Отказа се да стреля тук. Няма нарушение. Тук Николай Иванов погледна с надежда и нарушението е извършено. Т.е. има, но е в полза на спортист. Сега това обяснява Иван Иванов на младия си плеймейкър. Да, мега на младостта. Отново продължава да бележи. Точка за Дамян Стоянов. 68 на 66. И топката ще остане във владение на тима от Слоге. Малко повече от 2 минути.
Но ако успее да спечели, ще бъде много изстрадано. Демян Стоянов изчаква последните секунди. Голов опитва тройка. Неуспешно, но Стоянов печели борбата. Вече 12 борби в неговия актив. Отново Симеон Цианов сега неуспешен опит за 3 точки. И възможност на Балкан пак да изравни резултата. Може и да поведе, ако опитат стрелбол далечно разстояние. Маринов точно това прави. Но за съжаление не успя да отбележи. Минута и половина до края. 68 Спортиз, 66 Балкан. Наистина драма в арена Ботевград. Ще им помогне ли атмосферата тук? Няма подкрепа от трибуните. Грешка сега обаче на Дамян Стоянов в много важен момент и Николай Иванов изравнява резултата. Малко повече от минута до края. 68 на 68. Драмата е пълна. Прекъсване за Своге. Надяваме се това да е последното прекъсване преди края на двобоя. Изключително интересен матч. Последния от баскетболния маратон в ефира на B1B Sport TV. Спорти Своге срещу втория състав на Балкан. На равенство 68 на 68. Едва ли някой е предполагал такава интрига до последните секунди. Топката, владение на Спортис. Няма промени. Голов с номер 4. Топ реализатора Дамян Стоянов, който е с 21 попадение и 12 борби. Останалите в синьо са Пеев, номер 99, и Джимми Хънт и капитана Симеон Ценов, които изнесаха и тежестта на днешния двобой. Има ли нарушение сега срещу Джимми Хънт? Николай Иванов е нарушил правилата срещу американеца. Минута и 5 секунди до края. Отново ще бъде почистена настилката тук. Ето, казах ви, че се чувстват във своя води в арена Ботевград. Няма и как да бъде друго яче. Явно не са готови напълно за игра. Новите попълнения Денислав Вутев и Николай Грозев. Така че все по-силен ще става състава на Балкан. Явно ще имат едно ново вече следващите съперници след тази битка, която дадоха на един от фаворитите. Джимми Хънт в изключително важен момент запазва хладнокръвие, бележи първия наказателен удар. 16-та точка за Хънт. 69-та за Спортис, една аванс само. Точен е и при втория си опит. 70 на 68. 17 точки в актива на американеца. Сега пък прекъсването е за Балкан.
Да видим. Какво е измислил наставникът на Ботев Грачани. И по-важно е какво ще направят неговите млади момчета. Виждате, пресира сега към плеймейкъра Иванов. Наблизаме вече в последната минута на тази изключително спорвана среща. Спортист се още води, макар и само с две точки. Възможност сега за Балкан. Опит за тройка. Не е сполучлив. Кой ще спечели борбата? Печели е Симон Ценов и Джимми Хънт успокоява тук. Ако успеят да отбележат и завършат успешно тази атака, до голямо степен Тима от Своге ще се доближи до успеха. Не успяват обаче. Ето, видяхте, Пеев се едосва и неговите съотборници също. Не знам какво искаха да направят. 36 секунди до края. 70 на 68 за Спортив Своге. Топка обаче за Балкан. Маринов, дали пак няма да пробва и той тройка? Реши да пробива. Нарушението на капитана Симеон Ценов. 22 секунди до края. А топ реализатора на Балкане на наказателната линия. С 26 точки до момента бележи 27-ма. 70 на 69. Ще довършат ли изненадата до край? Младоците на Балкан. Равенство. 70 на 70. 22 секунди до края. 28 точки за Марин Маринов. Безспорно е номер едно заедно с Дамян Стоянов. И още едно прекъсване. Да видим как ще завършат сега тази атака. Имат на разположение да преса от страна на Балкан. Топката е за Спортис, които имат 24 секунди за атака, но до края остават само 22. Дали ще търсят сигурен кош или ще рискуват в последните секунди. Подклозен се Дамян Стоянов в финални секунди на тази среща. Най-вероятно той ще завърши и да не остави време за реакция на съперника. Не е гаранция обаче, че остават 5 секунди до края на среща. Не бърза Стоянов. Една секунда с сирената. Равенство 70 на 70. Сега ще гледаме и продължение в този двубой. Едва ли някой е очаквал. Всичко е готово за началото на 5-минутното продължение, след като не можаха да се победят в редовните 40 минути Спортив Своге и Балкан. Сега ще играят овертайм. Така че маратона продължава с пълна сила.
Хубанов. Отново Мариан Хубанов. Не успя при стрелбата. Атака за Спортис. Неуспешна стрелба от тройката и на Васил Голов сега. Няма промени в петиците. И на двата отбора. От редовното време Хубанов. Неуспешна стрелба от зоната за три точки на Радослав Лазаров. Ще издържат ли нервите на младежите от втория състав на Балкан. Дамян Стоянов. Симеон Ценов сега решава да пробва и той тройка. Здрав сблъсък там. Успя да спечели борбата. Но топката е за Балкан. Един спортменски жест сега от Марин Маринов. Подава ръка на Ценов да се изправи. Виждате какво тактическо надлъгване. Вече минута и половина се играе това продължение. Все още няма отбелязан кош. Ниска резултатност, но пък за сметка на това голяма интрига. И напрежение до последно. Да видим дали и в това продължение ще успеят да се победят. Определено явно трудно се пренастройват по време на двобоя играчите на Спортис. Може би са очаквали където къде по-малка съпротива, но бяха изненадани от младежите на Ботевград сега. Хубанов. Към края на атаката. Николай Иванов пробива там под коша. Не успя да поладе на съотборник. Сгреши сега и Пеев. Голов тръгна много рано. Напрежението явно и в двата стана. Маринов. Хубанов от тройката. Не му се получи. Топка за Спортис. В игра ще се върне Лъчезар Радев за тима от Своге с номер 25. На място на Пеев, който направи няколко спорни подавания. Няма промяна в тима на Балкан. Джимми Хънт с 17 точки. Втория по резултатност сред Дамян Стоянов, който има 21. Задържа Джимми Хънт сега. Ще тръгне на пробив. Не успя отново капитана. Топка за Балкан. 2 минути и 10 секунди без отбелязан кош в продължението. Явно може би един ще се окаже достатъчен за този отбор, който успее да го реализира. Явно напрежението е изковало ръцете и на десетимата на полето в момента. Мариан Хубанов. Също много силен матч за него. 18 попадения. Добре дриблира тук. Към Маринов. Дали той ще се решава да пак да вари кестените от огъня? Николай Иванов. 3 секунди до края на атаката. Къса стрелба на Маринов. Овладява Симеон Ценов и е фаулиран. Нарушението е на Петко Петков. И сега капитана на Спортис Своге има тежката задача да се нагърби, да изведе тима си напред, ако е точен, разбира се, от линията. С 9 точки до момента Симеон Ценов. Опитният 38 годишен състезател на Спортис не успява при първия си опит. Продължава да стои равенството на таблото. 70 на 70. При втория обаче е точен. 10-та точка за него и Своге излиза напред само с точка. 2 минути и половина до края на това продължение. Ще се победят ли двата отбора? Да видим. Симеон Ценов ще напусне на негово място Пеев. Продължава атаката на Балкан.
Но това като че ли бе и петото нарушение на Симеон Силнов, не съм много сигурен. Едва ли ще се лиши от услугите си в най-важните минути наставникът на Своге. Сега с сирената буквално успяха да се измъкнат от тази ситуация. Не успя и Маринов няколко неточни стрелби на младежите тук, които може да им костват и успеха. Минута и 40 секунди до края. Една точка предина и топка за Своге. Наистина, рядко срещан момент. Джимми Хънт. Тройка на Джимми Хънт, може би в най-важния момент от двубоя. 74 на 70. И прекъсване отново за наставника на Балкан. Край на това прекъсване. Едва ли има по-подходящ финал от баскетболния маратон в ефира на B1B Sport TV. От това продължение и с украшение на днешния баскетболен празник в зона Запад. Българска баскетболна лига. 74 на 74 точки аванс на Своге. Ще им стигнат ли да се доберат до успеха? Атака на Балкан. И не успяха тук. Явно наистина младостта и липсата на опит се оказват няне в тези моменти. Вече 3 минути и половина не могат да стигнат до попадение. Но пак казвам, дори да загубят тази среща, те са и моралните победители с този сериозен отпор, който дадаха на един от лидерите в групата. Голов сега. Задържа. Радев към Джимми Хънт. Американецът, макар и на 38 години, отново отбелязва в много важен момент. Сега ето продължава с самостоятелните изяви. 3 секунди до края на атаката. Още една тройка, този път на Дамян Стоянов. 24. И тук мисля, че минута преди края Своге си подпечата успеха. 77 на 70. Последна минута на това първо продължение. Няма какво да губи. Пробва тройка веднага Николай Иванов. Не успя. Дамян Стоянов спечели борбата. Тук вече може да поздравим. Макар че да не бързаме толкова. Но като че ли се предадоха вече юношите на Балкан. Изчаква. Разбира се, печелят секунди. Времето тече в полза на Спорти Своге. 30 до края. Не успя тук Стоянов, но продължава да борят със 7 точки. Баскетболистите на Спортис. Нарушение на Лъчезар Радев срещу Петко Петков. Да, наистина това е правилният подход, тъй като ако бе стрелял, можеше да направи и тройка. Тук сега при положение, че нямат и достатъчно 5 отборни нарушения. 27 секунди до края. Хубанов. Тройка за Хубанов. 77 на 73. 20 секунди до края. Ще извърши бързо нарушение. Веднага го прави Николай Иванов. То е ясно. Не се предават младежите. Браво, браво на тези момчета. Адмирации само и за духа, който показаха. 17 секунди преди финалната сирена. Да видим сега, ако отбележи и двата наказателни удара. Първия го прави. 78 на 73. 25-та точка за Дамян Стоянов. Втория също. 26 точки за него и 12 борби. Дабл-дабл за Дамян Стоянов. 79 на 73. Последни секунди. Грешка обаче тук на Марин Маринов, който изигра страхотен матч, но явно се измори. И това беше всичко в този двобой. Макар и много, много, много трудно, отборът на Спорти Своге успя да причупи младите момчета. Втората формация на Балкан с 79 на 73. Шести пореден успех за състава на Своге, което следва по пътите Хебър с по 12 точки. Двата отбора са начало.
истински драматичен завършек на този баскетболен маратон. В последните 8 часа наблюдавахте от арена Ботевград 4 срещи от програмата на 8-я кръг в западната група на Българска баскетболна лига. Надявам се, че сте останали доволни. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.